Тук е като бой на поле. Ти ли лопата аз съм? Не! Не, бе! А шо он дължи ли укажи в лицето, а? Това е Дени, а Дени е лудо влюбен в Ева, която днес има рожден ден. Дени, чакай ме! А това е Дани. И също както Дени, Дани е лудо влюбен в Ева. А това е Анди. Той не е влюбен в Ева. Но Ева, както и всички останали жени по света, са лудо влюбени в Анди. Дейте деца, Анди! Какво правиш, бе? Не дей така! А това е така, защото винаги лошите момчета печелят нещо. А Дени и Дани не са лоши момчета. Аз какъв подарък съм купил, ако знаете, леле? Нямам търпение Ева да си види подаръка, мисля, че супер много ще й хареса. Но Анди е много лошо момче. Мърдни го това цвете да гледам човека. Не, не, чакай, няма да се карате. Рождения ден на Ева няма да протече по план. Но преди това, след огромния успех на първата ни трилогия през ключалката, тази година заедно с Анди и Крис се завръщаме с нова трилогия. През последните 3 месеца писахме 3 книги. 3 мини романа, свързани в едно уникално фентъзи приключение, което кръстихме в трите края на света. Историята се развива в триъгълният свят, а с помощта на дизайнерите от Sunday Habit и техните невероятни илюстрации успяхме да вдъхнем живот на този мистериозен, фантастичен свят. И всички негови чудати обитатели, след като кучето Его мистериозно изчезва в тъмната хралупа на гигантско дърво по време на гръмотевична буря, Анди, Дани и Крис тръгват по петите на изгубения си приятел. След изненадващо пропадане и една загадъчна трансформация, търсенето ги отвежда в фантастичния триъгълен свят. Тримата приятели биват разделени един от друг и се пръсват в трите края на света. Там те ще открият три чудати цивилизации. Кенгуруците! Кенгура-боксери, обитаващи пустинното море в левият ъгъл на триъгълната карта. Жичковците! Технологична раса от роботи, населяващи Кабелград в десния ъгъл на света. И рошлювците! Племе брадясали дебеланковци, установили се в камен дом в горния край на триъгълния свят. За разлика от миналата трилогия, този път историите на тримата главни герои се преплитат заедно във всяка една книга, като се редуват гледните точки на героите. Книга първа се казва Постъпките на Его. Книга втора е озаглавена Спасителна мисия. А книга трета носи името Битката с голямото зло, в която ти, читателят, се превръщаш в генерал на трите армии на доброто. И трябва да ги отведеш към победа срещу силите на злото. Дали ще успееш да помогнеш на Анди, Дани и Крис в мисията им да спасят Его и да върнат мира в триъгълния свят, зависи изцяло от теб. От днес, приятели, официално започва период на предварителните поръчки. Можете да поръчате новата ни трилогия в трите края на света през сайта на Sunday Habit. Линк има долу в описанието. Периодът на приордър ще продължи от днес, 3 ноември до 3 декември. Всеки
всеки поръчал трите книги до 3 декември ще получи всяка една книга лично подписана от тримата автори. Подарък плакат с дигитални автографи, изобразяващ финалната епична битка. Бонус мега готин книгоразделител във формата на златен компас. А трилогията ще пристига и в специална илюстрирана кутия с мега готин дизайн. Трилогията ни в трите края на света ще се продава и в бъндъл с чисто нов брутално готин фентъзи приключенски мърч. С четиримата главни герои от историята, акулата, пламъчето, бухала и кучето Его. Фантастичната четворка на това приключение. Поръчайте новите и три книги още днес през линка долу в описанието. Защо и стримето, бе? Честит рожден ден, ва! Бих написал буквата Е отново, обаче не знам как се пише все още. Оф, това парти е пълен провал, всичко се... Няма, сега ще украсим, ще направите по един хубав подарък. Тук накарах мама и тати просто да купат някакъв подарък, дори не знам какво има. О, сигурно е някоя тъпа книга. Но ти си тъпа книга, бе, ало. Момчета, има само едно момиче в нашата група и трябва да се държим уважително. И това си ти! Абе, ти си се самозабравил, Дени. Тебе любовта те е заслепила. Аз малко се притеснявам дали Ева ще си хареса подаръка. И плюс като това... Като гледам, не. Да видя дали всички ще са си донесли пантофи или някой е забравил. Ами... Аз си носа новите APG кетсове на Andy Studio, но тоя тук ме изкопира. И аз имам от тях, много са готини. Момчета, тези кетсове дали се правят и за учителки или? Ако имате малки крака, да. Хайде, заповядайте. Анди, събуй се! Па какво красиво цвете, ти сам ли го направи? Ми не, мама го направи, защото каза, че не мога да си играя още с ножици. Що от картон? Да прилича на главата ти, куха! Ей, Саш, ти пука! Айде, лами! Ай, Саш, ти пука! Момчета, не! После отвънка. Опа, той сади умеша кетсовете, сега ще ги разбереме кой на кой. Ей, наистина! Му си зле! Ама го правиш! Но само долу под шкафа, бе! Забря ми обувката. Така, ще дойде Ева, ние няма да сме украсили тортата, която... Ще има и торта? Задължително, това е рожден ден. Вие донесохте ли по нещо за украса? Как аз съм донесъл една голяма пинята, защото обичам да разбивам неща. Тов, ти не си се променил грам. В същото гневно, агресивно, гадно. Една година не ми говори така, бе! Я не го путай така, не ми говори така, бе! Не! Хайде да ходим, да видим кой какво е донесъл за украса и да направим едно прекрасно парти. Хайде! Здравейте. Еми, значи аз майка ми взе, аз взех за рождение на Ева тази огромна пинята в формата на кексче, DIY, което значи, че тя ще се я прави. Също така тук имам тези бомбони, те са за мен, не за пинятата, аз ще ги ям. И имам тази пръчка, просто ако нещата излезат извън контрол, да им покажа, нали, кой е шефа. Хайде слизам от сцената, да минем и ние да си ка... Се прекратиме рождения ден, Дани, тази пръчка, момче. Край. Кой ще покаже какво е донесе? Не, мене срам. Тогава съм аз. Както знаете, Ева обича супер много принцески неща и розовото. Мама и тати отидохме в магазина и купихме най-яките неща. Ето тази розова парти коронка, на която пише Happy Birthday с розово пухче. Мисля, че ще й пасне директно на глава. Розово пухче. Ами това е женски рожден ден. Имай уважение, бе. Другото нещо, което съм взел на Ева, са ето тези супер готини парти маски с златно, защото както знаете, лукса я успокоява и златното сребристото е нейното. Взел съм и ето тези супер яки балони на еднорог. С ето тази помпа ще ги надуя, взел съм и корони. Мале, Дени, тази помпа даже е по-голяма и от патладжана. Понеже ви казах, че Ева е принцесата на моя живот, тя заслужава и титлата, която е Мисис Детска градина и се надявам да й хареса. Ева ли е принцесата или ти? А що не дължа ми го кажеш в лицето, а? Ела. Купите короната. Дани, ти си наред. Ами, с мама взехме много неща и сега сигурно следващата една седмица няма да има какво да ядем, защото похарчихме всичките ни пари. Първото, което съм взел е ето този клонски нос, той е за Анди, защото е най-големия палячо, който познавам. Пак ще се скарате. И ще ти пора и морков. Също така съм взел ето тези готини рожденнически очила, има за всички. Стига! И съм взел грим. Да, защо си грим. Жена?
Добре, никой не е ходил на детски рождения, там се да правят фигурки, ще те направим и на някакъв... Фигурки, аз да не съм в детската градина! Между другото много се вълнувам, защото взех и тези свирки на еднорог. Парти свирки! Парти свирки, да! Дени, я ми подръж свирките! И другото, което взехме с мама, са ето тези конфети. Да гърмива и да има пиромания и всичко да е такава въздуха! Трябва да закусваме. Как? Аз имам перфектната храна за закуска. Пак ли? Какво предлагате да закусваме? Бомбони! О, не, абсурд. Случайно да има от новата зелена закуска на Анди и Дани. Фунис. Аз много я харесвам. Фунис, обичате ли? Да, ама не знам дали имаме. Да, имам. Мале, най-накрая аз да я пробвам. Фунис! Приятели, любимата ми закуска на Анди Студио е Фънкис. Много я харесвам. О, не, ти дори не знаеш как се казва. Може би няма да я Фънкис. Фънкис, Мънкис. Оф, айде да ходим да ядем. За парапета, моля. Що ме хвана за газа? Не, за парапета. Някой ще падне. Айде, пускай се, ти бе. Айде, влизай навътре. Чета, на мене газа малко ми е порасла за тия столчета. Аз мисля да седна на две. Столът ми е много по-голям от столът ми. Ние сме рицарите на кръглата маса. Това е тайната закуска. Може ли купанка и за мен? Ама чакай сега. Аз у нас вече си изядал съдената закуска и сега искам още. Госпожо, Дани си изхвърли лъжицата. Не се прибра лъжиците, бе. Има чоко хъни. Добре. Фрут. И крейзи чоко. О, искам крейзи чоко, е мой. Аз искам шарената. Аз искам чоко хъни, защото обичам и шоколад и мед. А това не е ли Анди? Тази е плодовата. Малко прилича, бе. Я да стани така. Е, той Анди е същата лама. Нима, ето как. О, не! Ето, виждате какво става. О, бе! Виждате какво става. Браво, Сара, стипа тук. Айде, ти сега в купичката. Добре. Гледай какво правиш, бе. Че няма никакви маниери. Батери, къде са лъжиците? Защо взе лъжиците? Какво мислиш да ядеш закуската? Ей, паднало ми едно кърче на земята. Не са минали 5 минути, давай. Ае, кой капа от земята? Абе, кой ядеш като някакво куче, бе? Анди, обаче явно не си е заслужил зърна за пъска. Вижте, още имаш празна купанката, бе. Спрете. Ако още един път! Не ме за лопете, ще си... Ми пипнеш зърнената закуска, ще изпратам в... Разбрали ме, ало? Ще ви разместя, ако продължавате. Искам да кажа, че все пак Анди най-прилично си сипа. Браво, Анди. Да, защото за разлика от тези животни, аз тук имам обноски. Той яде от чужди. Имам добри родители, които са ме научили. На какво? Които са ме научили, че ако комарта охапе, го охапвам обратно! Някой иска ли мляко? Аз. Нали първо се сипва млякото, а после зърната закуска? Да, не, първо се слага зърната, първо е зърната закуска и после млякото, бе. Иска си още една купичка да ги пресипа. Да. Има ли лактоза? Кво да ли има? Лактоза. Коя е тая? Ето аз първо си слагам е така като на кученце от купанката мляко и после е така. Когато се храним, не говорим с затворена уста, без да разсипвате повече. Дени каза, че не е пробвал до сега. Какво ще кажеш? Много ми харесва, да. Много. Funis.bg, когато заредиме, вие ще сте там. Айва, къде ще си пробваме? Навън ще направим едно хубаво градинско парти, защото времето днес е прекрасно. Ще украсим, ще надуем балони и ще се забавляваме много. Леле, звучи се, но трябва да събереме много усилия. Става лъжица, ям прекалено плавно. О, май гаш! Ей, Дани, какво правиш? Колко? Ето ги лъжиците, къде са били? Знаех си, Дани! Не говори с пълно остатък! Дени, не съм го очаквал от теб! Айде да ходим вече да украсяваме партито! Аз си взимам моята паничка, за да си ям в движение! Къде си стана мъжката? Давай насам! Е, разпитано, върни се! Виждаш ли какво стана? Виждаш ли какво стана? Море! Не, няма нужда да плачеш, кай да ищеш, беше ли още? Абе, ебло! Хайде отваря остатък, идвай насам. Госпожо, Дани пак е в криза. Всеки ден ревеш! Ще да пробваш моето. Не съм преглътнал още ден. Ох, приятели, сега другите момчета отиваха да украсяват за рождения ден. Ама аз искам малко да се погледа и да си поиграя. Любимата ми катерушка е онова прасе. Не знам дали ще се побъда в него. Приятели, това е най-рискованото нещо, което съм правил през живота си. Не знам вие как се побирате в тия прасета. Абе, как се качва? Как се качва тука, бе?
Любимото ми, любимата ми катерушка, между другото забравих, че е кончето всъщност. А ето това конче, много е яко. Какво правиш, бе? Е, си чупиш коня, бе, дебелак! Хайде, сядайте! На кой стол да седна сега? Хъга лъга син! Хъга лъга розо! А, шапка червена! Ой, вижте какво става, гледайте! Тази шапка не е за всеки, но за рожденичката ще бъде не розовата, а синята ще бъде за един от вас, който най-добре се е справил с украсата. Нека махнем първо другите неща. Госпожо, не искам. Опа, то духа вятър. Постарайте се, ще сложим отгоре бомбоните. Госпожо, не виждате ли, че всичко се проваля? Всичко отива по дяволите. Нищо няма да се получи от тази партия. Задръжте шукритката. Декорация. А, ръката! Какво правиш? За наказание няма да има пинята, да знаете. Как няма да има пинята? Не, не, не. Няма да има пинята. Къде ме става? Сега, докато моите приятели се карат, аз готвим за рождения ден на Ева, защото все пак трябва да се чувства добре. Толкова съм изнервен. За нас няма ли сини купички? Няма. Ама чакайте малко сега, Ева е момиче, трябва не, за нея добре, да, ама, да се чувства добре. Ама ние сме момчета. Ама ние сме момчета, но вие как сте шли на нейното парти. Не може да решавате момчета. Вие. Цялото парти ще бъде розо. Точно. Интересен факт, едно време кралските особи са се подвидавали в розови и такива цветове, защото се считало... Мъкни бе, зубър! Не, не, без конфети още не дошло време, след малко, когато дойде тортата. Така, ако въобще дойде, защото вие въобще не слушате. Честитава година! Хайде! Оф, кой ги е купил тия мизерни парти попари, бе? Те са много... Не, си ги донесе, с мама сте ги купували. О, верно. Хора, ето го еднорога, който сега ще надувам, а пък ще дам на Анди и Дани да надуват ето тези две. Веле, Анди, ти си верно като някаква лама с шапка за рожден ден. Funis.bg. О! Я да видим сега, надуваме балона. Чакай, аз ще ти го държа. Ей, Анди! Анди! Ей! Е, обръщаш ли ми внимание? Нали ти помниш, че съм ти купил един клонски нос, що не си го смоиш? Да. Давай, Дени, ето, да. Стана! Ето го е балона! Хора, вижте го, Анди, какъв е смешен. Ето, аз се старая. Ай, о! О, бе! Спрете! Во каза! Момчета, забраних пинятата, след малко ще забраня и торта да има. Не, моля те. Абе! Дани, до сега нищо не прави, само се мутава. Госпожо, дайте ми сламка да надуя еднорога. Или лапата, аз сламка. Да. Нищо няма. Бързах балончето. Знаете ли, че клечката падна на земята и аз му я дигнах и му я дадох. Харесва ли ти клечката от земята? Какво? Хайде. Що си толкова гаден, бе? Едва ли живея? Надув! Къде е сламката? Не бе, да плюеш. На това верно има мъсно от земята. Анди, това не е добра идея. Анди, трябва да спреш, балона ще гръмне. Не! Чистите нова година! Правихме масата, украсива ли е? Не ми харесва. Е, кое ти харесва? Добре, кое? Уютно е. Тук е като бойно поле. Знаете ли, че аз съм тренирал за магиосник и има един трик, който като дръпнеш покривката и всичко остава. О, не! Не, бе! Какво правиш с къса покривка? Край! Край! Няма да има парти! Прибираме се! Вие проваляте всичко! Вижте какво направихте! Няма украса, няма... Нищо няма! Конфетите изгърмяхте, балоните, ето, просто тръгваме. Няма да ядеш добре, да може. Ние сме ужасни. Хайде, ще си помисля, ако Олени, се почнете да се държите добре. Какво направи ти унищожи цялото парти? Не, аз исках просто да ви покажа, че съм магиосник. Ние сме пълен провал. Само ли готи? Прибирай се в стаята, затварям, това е. Госпожо, моля ви се. Освен, че закуската е много вкусна и ви даде много сила. Пак ли ще ядем? Не. Освен, че отзад на закуската има забавни игри. Може с тази закуска
да направим на Ева перфектните подаръци. Не взимайте да хапвате. Добре. Секунда да кажа. Аз ви предлагам някой да направи, например, една гривничка. О, ще ги ползваме като маниста. Точно така. А Дени, така ще ги нанижем. Дени, ти не би ли искал да направиш една картичка с едно сърчице? Да, да залепиш. Да, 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 хора, право. Ама то не е честно, тя госпожата ще ти го направи почти цялото, бе. Не е вярно. Анди, стига си ял. Съжалявам. Вече закусихме, няма да остане място за тортата. Съжалявам. Аз искам е такава една златна. Направих първата дъга. Дай да обединим сили да направим златен ланец и златна гривна. Айде комплект да я направим. Да. Това ще е яко. С... Аз правя картичката, вие бъдете подаръците. Добре, кай да станем и на три да кажем Ева! Ева! Две! Едно! За Ева! Айде! Розова гривничка ще направя с розовите фъниса. Анди, как върви твой от гердан? Еми, получава се, няма ви лъжа, получава се. Да направим обща рап песен. Айде! Обща рап песен. Всеки ден има начало. Добре, вие до сега се карахте. Мислите ли, че може да направите нещо за това? Да. Сигурни сте? Да. Искам да ви кажа, че Анди този път много се старае. Браво, Анди. Оставям ви да работите. Искам наистина да ми покажете, че можете да работите като отбор. Госпожо, не ще ви докажем, че можем да бъдем добри. Добре. Да, обещавате ли? Да. Да. За Ева. Ето вижте, приятели. Буш! Ето, още не съм излезнала, Толкова вече труд хвърли, как? Започвам от начало. Поставям ви да работите, Анди, поправи се и направи най-хубавия гердан. Да, ще стане още по-добре. Да, ще стане. Хора, вижте, аз направих ето тук сърце. Виж му веждите. Виж бе, той има и вежди. Приятели, оставих момчетата да работят, тъй като видях, че много искат да се поправят. Когато някой е сгрешил и виждаш, че иска да се поправи, трябва да му дадеш втори шанс, затова че нека да украсим и да ги изненадам, че ще им позволя все пак да направят рождения ден на Ева. Хайде да се залавяме за работа и да спасим партито. Хора, и тримата сме готови с подаръците за Ева. Имаме картичката I love you, имаме гривничката. Ето е моята гривничка. Абе, харесва ли тази гривничка, Розо? Да, мисля, че ще харесва на нея. Да. И сега дойде ред да измислиме рап песента. В момент трябва да почнеш, че си рожден ден, Ева. Не, аз си... Аз друго имам на идея. Добре, давай да те чуваме. Добре. Нали ще е песен? Да. Ева, създадохме за тебе тази песен. Навън сезон е есен. Е, това е много добре. Харесва ли? Много добре. Дени, ти май познаваш най-добре Ева, тя какви хобита има, какво харесва? Ми тя харесва да пее, да танцува и да казва юху. Ей, юху, дай да включим юху. Юху, да тичаме и да играем. Само да не се напикаем. Малко е просташко, не може да обичам. Юху, много обичам да ям тофу. А, тя обича розови неща. На този розов рожден ден вика юху. Вика юху. Чакай, и се стягай партито. Яш. Яш много бомбони и зърна на закуска в камиони. Не. Стига сме говорили, време е за парти. Няма да ядеме солети, ами ще гърмиме конфети. Няма да ядем солети, хайде всички да запеем и да гърмят и да валят конфети. Да, и тук ще гръмнем конфети, ще изпеем да, си дружден. Да, и ще падна така. Е, много яко. Дано Анди да мога го напише, че той май вчера научи азбуката. Момчета, хайде слизайте, имам изненада за вас. Това е изненада, бе! Давай! Всичко оправено! Хора! Групова преградка! Айде! Ау! Ма как го направи, нали духа и всичко е гадно, как успя? А вие решихте да се поправите, да работите заедно. Едно, две, три, заедно! Звъни звънеца! Отивам да отворя, сигурно Ева. Момчета, седнете, внимавайте! Абе, сложете си шапките! Давай бързо! Абе, слагаме си шапки! О, много сме партия, брат! Бързо! Да, сигурен съм, че никой не ни вижда. Клекни хубаво! Клекни ме, скрини си! Честит рожден ден! Благодаря! Иск
Искаме специално да благодарим на частна детска градина Русица, че направиха това видео възможно. Частна детска градина Русица разполага с три чудесни филиала в квартал Малинова долина, квартал Бояна и квартал Иванянев, София. Разполага с страхотна база, слънчеви просторни стаи и самостоятелен двор. Координати на частна детска градина Русица оставяме долу в описанието. Влизай, влизай, момчетата са ти подготвили изненада. Ааа, много се радва! Ей, кой ми е изтрил името? Ами Анди, понякога не слуша. Нямам търпение, нямам търпение. Много е хубаво! Честит рожден ден! Кой е този? Да, може. Ти си нашата принцеса с рожден ден, имаш корона. Я си давам ето това. Даваш ми целувка? Да, златно. Еднорог! Аз си давам свирка. Честит рожден ден, Ева! Ева, момчетата много се постараха за твоя празник. Даже изработиха разни неща, които искам да ти подаря. Искам да ги видя. Братя, това е най-хубавия рожден ден, на който съм бил аз. Дай! Ето, това е зърнена закуска. О, Боже, Господи! Да! Ау! Малко ме заболя! Ани, ще извади шоколадто на Ева. Фънис лекува болки, да. Госпожо! Ох, ама чакай да й кажи, че това не е за ядене, защото тя така изяде зърнената закуска, взема и изяде и подарък. Ева, Ева, за тебе сме направили и тримата изненада и си комбинирахме усилията, за да ти направим много хубав ръчен подарък. Това е нашата обща картичка с сърчице, на което пише I love you. О, много е сладко! Обичам ви, момчета! Ева, този надпис е от мен. Ааа, от Дени! Ами аз всъщност харесвам Анди. О, мъга! Верно ли, той ти е направил ланец? Да, да. Ама, ти си ми най-добрият приятел! О, не ли? Ама, Дени, тук още беше вкаран във френдзоната. Как може да му кажеш, че си най-добрият приятел? Той май се харесва. Ами... Еми... Виж, той ти е казал, че те обича. Аз ли? Да. Еми, малко да. Вече не искам да седа на този рожден ден. Ще си седа тука сам да си самотнича самотен. Аре, лайп, ще изпуснеш тортата, бе! Ева, аз за тебе имам подаръче. Направих ти една розова гривничка от зърнена закуска Фънис. Много е хубаво! Добре, аз ще си помисля дали да си бъдем гаджета. Добре. Добре. Какво става, Анди? Какво правиш, бе? Айде! Анди, хайде! Подари! Подари подаръка! Ето и аз имам... А, да, да. О, Анди! Ти ли ми изтри името? Айде, слагай в гърлицата! Така, сега ето аз имам ланец. Много е хубав. Ланец на пътя. Чай, че се одушиш, бе! Бе, ти искам! Много си га! Не, не, за мен! Не, не, чакай, че трябва! Не, не, що не го държиш, бе! Не пипа, бе! Ето, спасих част от него! Ти ще одушиш, това да не е кришка на куче, бе! Всичко по контрол. Нема да се плащ сам. Ето, ето! Госпожо, моля ви! Или как ви забръщате има смята? Това партия е пълен провал! Чакай, стой, пръвам! Ето ти еднорог. Аз предлагам да запалим свещичките и да изпеем на Ева Happy Birthday. Хайде, сядай. Госпожо, той е много гаден! Нали ме харесваше, бе? Ние имаме още една изненада за Ева, която ти трябва да си подготвена за нея, защото ние не сме. Момчета, бъдете тон колоните! Имаме специална песен за тебе. Още моята свирка не работи, бе! Ева! Добре, ти сме ти! Нещо специално! Звучиш като дядо Коледа. Ох, чакайте, че се притеснявам, аз малко имам сценична треска. Йоу! Абе, ти болен ли си дошъл на рождения ден, бе? Госпожо! Абе, тъпи ли сте, бе? Да. Да започнем ли? Да!
Ева, създадохме за тебе тази песен, навън сезонът е есен. С музика живота е лесен, имаш рожден ден, живота е чудесен. Време за покони, пожелавам ти в бъдеще милиони. На този рожден ден ще дадем повода, няма да дадем солени, ще пеем и ще вярват конфети! Тия кашля е бъдзина! И за кино ще си вземем билети! Подаръци си има за всички от сърце! Ох! Имам чувство, че тоя рожден ден не се получава! Каме, много се вълнувам, много ми харесва! Йо, много е хубаво, прекрасно е! И аз се радвам, че се получава! Нека всички да се прегръщам! Айде, само Анди да не е зад мен! Парте! За какво е време? За сега какво? Е време за подаръци! За подаръци? Да. Торта! И за торта? Happy birthday to you! Happy birthday dear Eva! Happy birthday to you! Ела свеща ще изгасне! Тук е свещата! Бързо, давай! Чакай ме, изгасна свещичката! Айде по-бързо, че има вятър, бе! Олеле! Бързо, тук е свещичката! Олеле, спри, бе, притискайте! Спри, спри! Това ще ме запали, бе! Давай! Давай! Какво си пожелавам? Аз се изтощих. Аз ще отида да отрежа торта за всеки, а през това време вие подарете подаръците на Ева. Айде, подаръци! Но са ти роза! Не, чисто, той има и цвете! Ще приемеш ли тази роза от мен? С любов и благодарност, Дени! И съм ти взел ето този подарък, защото знам, че обичаш големи неща. Да, така е! Виж какво има вътре. Оф, ма той да ми е. Ето, виж, чантата е жива. Дени! Мисля, че вече те гледам като нещо повече от приятел. Като шугър! Като шугър! А именно като шугър, Дани! Е, така се прави, момчета, с цветя и любов. Никого, значи само с подаръци мога да спечелиш едно момиче, така ли? Да, с много подаръци. Аз мислех, че с доброта и с жестове. Е, добре, тогава щом само с подаръци мога да си спечели сърцето на едно момиче и аз имам подарък за теб. Ето, заповядай, виж. Разове! Еднорог! Любимото ми животно, това е еднорог! Това е мистериозна фигурка, Кити Корн. Че? Вътре има майкотка. Ако се падне еднорог... Избирам теб. Ако се падне, няма да се падне едно. Чакай! Падате! Не, бе! Ей, смотаняк, що ми хвърли подаръка, бе? Ето, отвори го. Благодаря! Добре, хайде да го отворим сега. Вижте, вижте, тя пак се пъта до мене и без подаръци, виждате ли? Ама имаш подарък, не? Не, няма ми купиш подарък. Ти ми помогнеш ли? Моля! Ама аз предложих да й помогна, тя отказа на мен, а на Анди не му отказа. Защо? Ама и двамата подаряваме подаръци, пък тя със Анди си говори. Брат, винаги лошите момчета печелят момичето. Дай да наде еднорог. А някой е котенце? Давай! Може да е кот еднорог. Коте! Ето кот еднорог е! Много е сладко! Ева, Дани щеше да ти е гадже само ако беше еднорог. Това е кот еднорог. А не еднорог. Малко съм объркана, обаче има бебе. Отвори бебето, никога не... Моля те, не виждам какво се държиш! Как се отвора бебето? Дай да видим твое. Малко кот еднорог! Мале, да го изпапкаш. Айде сега, Анди, няма ли си дадеш подаръка, бе? Имаш още един подарък, да си го видиш. Ох, Хиса, е той смутаняк сигурно ще има най-тъпия подарък и ще спечели сърцето на момичето. То винаги така става. Така. Са. Ти ли си го избирам? Не. Виж, Ева, знам, че много ще ти хареса, не знам какво е, но знам, че много ще ти хареса, защото в мене. Оф, това майка ти го е избирала, бе. Ти даже не знаеш какво си купил. Той дори не знае какво ти е купил, това майка му е избирала. Айде, извади го този подарък, бе. Три. Не. Корди! Това ми е любимия еднорог.
благодаря ти много, Анди. Това е куче, какъв е много? Най-хубавия подарък, който съм виждала. What? Толкова е хубаво, благодаря ти. Добре, кой е най-хубавия подарък? Определено е този. Не! Дени, видя ли какво стана с това цвете? Може да... Ма, мене, чантата ми мига. Много е хубава, наистина, вижте го. Готови ли сте? Подарите ли подаръците на Ева? Е, чест! Боже! Не, не! Моля се, успокойте си! Боже! Трябва да хапнем торта, затова че спрете. Сядате да хапнем торта. Анди! Торта! Хайде! А, господи, много ясно. Мога ли да те цункам? Не, в детската градина не може. Господи, в пуската? Не, не може. Добре, и сега кой избра на края, не мога да разбера. Да! Сигурно съм аз, няма, до последно няма да се отказвам. Аз си прах, Анди, да. Отказвам се, ама ти кажа, направих ти много хубав букет. Моля! Най-хубавото цветенце, които съм виждала. Анди, избирам теб. Знам, знам. Да! Момчета, искам да се учите от моя рис. Шот е велик. Поръчте новите и три книги още днес през линка долу в описанието. Трите края на света през сайта на Sunday Habit. Линк има долу в описанието. Периодът на приордър ще продължи от днес, 3 ноември до 3 декември.